занаят с нея. С машинка стриша никак се не мая. Ръцете! Докато си баба шапката премери, аз отстригах моите славни пътиланци и черното яре на съседа бая. Ти ще се почудиш как съм се научил и главна машинка отде съм получил. Свидливичка пада баба Цуцулана. Тя веднъж му рече: Ти няма да ходиш в бръснарница вече, бръснар да стриже. Много скъпо струва. Машинка ще купя, а с бръснар ще стана. И каквото каза, тоз час го направи баба Цуцулана. Патилан острига, а неговата ръчица, щом машинка хвана, неостриган косъм ниде не остана. Един път дойдоха бабините внучки Гана и Дана. Най-малката още от прага завика: Баба, знаеш ли, ще станем момчета! Не ще ни острижат, ще да ми двете! Къде? Пита баба. При браснара, Яне! Той няма да стане. Къде ще вървите? На нашата машинка по-скоро да изкараме парите. Почвай, Патилане! Не щем, не може! Днес ще ни острижат ала гарсон, бабо! Патилан не знае! Алла гарсон значи, драги ми смехурко, когато браснарят някое момиче като момче улиже. И доде се сетят бабините внучки, до кожа Патилан им смъкна меките косички. Патиланци същи и двете направи. Те една на друга взеха да се смеят, пак той се изтъпи и гордо добави: Тая Патиланки, Патилан не знае. Ала гарсон, що е при моята мода. От сега нататък тя в света ще смае. Навред ще се пръсне и вечно ще трае. Моми и момци, булки, всичките ще казват: я ме острижете, ала Патиланчо, и моето име вред ще се прослави. Стига с твоята мода, че смях не задави. Не се мина дълго, друго чудо стана. Вие нали знаете баба Цуцулана? За младост и хубост душата си дава. Веднъж Патилан без да иска, чуя да си казва: С рязана косица човек по-млад става. Аз ще си рязна, ала тая пуста съседска омраза, дето не помине, там няма да каже. По-нека си казва. Не стригани ходят и по-стари даже, но все пак не смея. Ех, да има някой, както съм заспала, тъй да ми я резне. Нека да се чуди, който ще е тогава. Става, бабо, става. Той на ум си каза и още след обед своето изкуство пред баба показа. Легна да подреме баба Цуцулана, с коса си легна, а без коса стана. Ала не посмея майстор Патиланчо своята нова мода точно да приложи, защото си знае, драги ми смехурко, баба Цуцулана как ще го наложи. И той я подстрига ни тъй, нито инак. Казано купешко, ала таралешко. Но доволна беше баба Цуцулана, че както кроеше, так му така стана. Хайде, стига вече. Поздрав най-сърдечен от мен и от моите славни патиланки. Твой приятел вечен, Весел Патиланчо.